Здравей, аз съм Пешо Китарата и в този видео урок ще ти покажа как да свириш една от най-харесваните български поп-песни, парчето Бягство на дуета Веню. Остани с мен, започваме веднага. Само 4 акорда ти трябват, за да изсвириш тази велика песен. Кои са тези 4 акорда? Най-основните. G или Сол мажор. Ем или Ми минор. Си или до мажор. И последният е Ди или Ре мажор. Супер, нали? 4 от най-лесните акорди. Добре, какъв е ритъмът? Тук се свири с пръсти в дясната ръка. Това е нещо различно от предишните ми видеоуроци, затова показвам. Палецът обикновено свири най-низкия, най-басовия тон на всеки от акордите. Т.е. най-низката струна от тези на акорда. Кои са те? За сол мажор и за ми минор. Това е шеста струна. За до мажор това е пета. И за ре мажор това е четвърта. Какво правят останалите пръсти? Свирят съответно показалеца веднъж трета, средния веднъж втора, безименния веднъж първа, отново средния веднъж втора и отново показалецът веднъж трета. Това е. Ето как звучи този ритъм с един акорд. Нека да е акорда сол мажор. Това е ритъма. Ето го и още по-бавно, въпреки че е лесен, може да имаш нужда да го видиш и по-бавно. Готови сме с ритъма. Нека да започваме с отделните части на песента. Имаме интро, имаме куплет, имаме и припев. Интрото ще го оставим за по-късно. Започваме директно с куплетът. Той е веднъж G, сол мажор, веднъж ми минор, веднъж до мажор, отново веднъж сол мажор, два пъти ре мажор и два пъти до мажор. После отново веднъж сол мажор, веднъж ми минор, веднъж до мажор, веднъж сол мажор. Отново два пъти ре мажор. Но този път малка промяна. Веднъж до мажор. И вместо отново до мажор, втория път ре мажор. Това е куплета. Лесно, нали? Как върви припева? Припевът е в същите акорди в различен ред. Ето ги. Върват така. Сол, ре, ми, до, отново. Сол, ре, ми, до, сол, ре, ми, до, тук сол, ре и два пъти сол. Това е цялата песен. Уникална е. Сега ще ти я изфиря веднъж куплет, веднъж припев, за да видиш как се редуват със сигурност. Започваме. Раз,
също това са един куплет и един припев на песента Бягство на дуета Веню. Надявам се, че това видео ти е било полезно. Какво става, ако обаче искаш да изсвириш тази песен с перце? Вум. Ето, имам перце. Нека да видим. Ето, това бяха отново куплет и припев с перце този път. Нека да ти покажа какъв е ритъмът. Малко по-бавно. Само с акорда сол мажор отново. Обяснявам. Имаме 8 пъти, нали? Надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре. За всеки акорд. Първото надолу. Пропускам нагоре. После правя надолу, нагоре. Пропускам надолу. И имам нагоре, надолу, нагоре. Ето го, много бавно отново, само сол мажор. Това е ритъм, ако искаш да свириш песента с перце. Надявам се, че това видео ти е било полезно. А в следващото ще покажа как да свириш интрото. То е малко по-сложно.